след като хванахме и бас с Бахо Стрес, вече ревюто наистина може да започне на тази въдица. Здравейте, твичери! Днес ще ви покажа как се ловят сомове, пастърви, штуки, костури и то всичко това с една въдица, пичове. Днес ще правим ревю на Бахо Стрес. Преспитвахте ме за тази въдица, взех си я за рождения ден. От тогава са изминали 6-7-8 месеца, така че имам някакви наблюдения над нея. Хайде да изгледаме видеята какво съм ловил с нея през това време и да видим какви примамки може да мята, как се справя с тях, усеща ли ги, не ги ли усеща и всички тези важни неща за една пръчка. Отдавна не съм правил ревю на въдица. Ако искате да правя по-често ревю на такъв, ми напишете долу в коментарите. Тези от вас, които за първи път попадат в канала, могат да намерят много полезна информация. Опа! Некви работи шушка тука, стресирам се. Дънгорите ти лилейски съм, Фюжен парк. Тези от вас, които за първи път попадат в канала, може да намерят тук тонове полезна информация и часове клипове за начинаещи, така че ще ви бъде от полза да се присъедините. А и за вас напредналите може да бъде интересно и забавно също, така че не забравяйте да се абонирате. Дори и да не сте рибари, случайно да сте попаднали на това видео, пак ще ви е супер забавно, защото риболова е едно приключение. Хайде да започваме! Теста, който ще проведем с примамки от 2-3-5 грама до такива примамки, които са по 20 грама. 14-20 грама и нагоре, до 21 грама. Ще я пробваме с силикони, как усеща, ще пробваме горе-долу най-широкия диабазон примамки от 5 до 20 грама, които се използват най-масово от повечето спинингисти. Да започваме. Хайде сега да видим въдицата как се представя с пастърва. Мартинели! И не е толкова голямо, обаче... О, мъшкара! Мъшкара, красив! За бачкото ли? Айде, пускаме рибата. Оп. След това продължаваме тестовете с примамките. И след тестовете с примамките ще видите как се справя с штуки, а накрая ще видите как се справя и с африкански сомчета. Така че останете и не пропускате нито една секунда от това видео и ударете един лайк, ако искате още такива видеа. Модела, който разглеждам и който тествам аз от половин година е S722ML Long Casting. По-късно ще видите във видеото какви дистанции прави. 1,811 грама, акцията е фаст, така че може да засича и големи риби и с кокалести усти, такива каквито са с штуките. На въдицата са наредени 8 водача, разпределени са така, че да подсилват още повече самата бланка, която е достатъчно силна. Силна и носи на големи натоварвания и на големи риби. Отличава се с финна детална изработка. Кръводържача е Fuji, което гарантира за качество и удобство. Детайлност, прецизност и качествена изработка. Почти е невъзможно да я щупите и е подходяща за начинаещи лайтери, както и за напреднали също. Бланката е изключително стегната и пъргава. Както ще видите, въдицата обхваща много голям широк диапазон от примамки и това я прави почти универсално. Въдицата е перфектна за кранк, ползвал съм я в течение. Като вкарате кранка в силно течение, много силно, междусилно и бързо там, където обикновено стоят рибите, повечето лайтовици се гънат прекалено много и не могат да засичат рибата, когато удари. Дори някои не могат да удържат и воблера. При тази е точно обратното, хора. С кранкчета тя се държи доста добре и ги мята на прилично разстояние. Тук този, понеже е дълбоко газеща, тук е прекалено плитко. Не смея да го изхакам надалече, но сега ще ви покажа горе-долу за какво разстояние мята този воблер, който е, ето вижте колко грама е. Доста приличен кастинг. Сега ще видим как се справя с големи, силни риби и след това ще ви кажа къде е слабото място. Да не ви я хваля, защото и тази въдица си има минуси, както не веднъж съм казал, универсална пръчка няма и тази не прави изключение. Приближава се, но гърми и сега ще ви кажа точно къде е слабото място, след като изгледате клипа с сомовете. Уха, държи, бе! Гледай го какво прави, само прави усморки, брат. Гледай, бе! Уха, голям! Гяден! Мако, бахто го сгнори! Гледай, едно от 10 по-го направи. Трябва да видим къде много го откачим, защото е бая як. Виж къде се ударил, отгоре в муцуната, просто тоя воблер много ги закача.
Нищо по ягата поне да и направим стрес тест. Его е, виж и угъл. Е, готов е, брат. За кефали и за кранкове доста добре се държи самата въдица. Сега ще пробваме един друг малко по-голям кранк. CC50. С него постигаме, вижте, още по-голяма дистанция, метна на още 10 метра, колкото е 39-ката. Може би на над 30 метра разстояние. Акцията е 1,8-11 грама. Като малко по-късно ще ви кажа с кой грамаж примамки се държи най-добре. Продължаваме теста с 8 грама примамка. Тук вече нещата са съвсем различни и лети доста добре. И доста добре играе. Опа! Значи бахото ги пробива, поне тия дребните. Връщаме се в играта, едно на едно. Воблера може да го води и в течение, нищо че е вече към горната граница. Сега ще се изненадате колко към горната граница отива тази въдица, защото акцията е фаст и е доста занижена. Това е идеалната среда за този тип въдица, метна още повече от CC50-ката. За дедфолта това е идеалната въдица. Много добре го води, много добре го мята. CC70-ката е 12 грама и половина. Сега ще видите, че носи доста повече, затова е подходяща и за дребни штуки тази въдица. И е нещо като универсална, после ще ви кажа какво не й достига, за да бъде универсална тази пръчка. Няма да го мятам леко, направо ще го изхамаля този воблер. Нищо, че надвишава акцията и мята го доста добре и също така не се затруднява с воденето му. Пък той е доста агресивен воблер, доста силна игра и доста силна вибрация. И дори на пръчки с по-голяма акция пак натежава. Повечето от вас, които са ползвали CC-то, знаят как товари въдицата, вижте тази как го води. Без никакви проблеми. Без никакви проблеми мята 12 грама и половина и ги води. Сега ще ви покажа как води Walker-и. Ще е доста сила, въдицата е къса и е подходяща точно за тези играчки. Само да метнем някъде на чистичко и да успеем да направим проводката. Ляво, дясно, ляво, дясно. Ако искате да видите как се водят Walker-и, може да го видите в следния клип тук горе. Перфектно водене на локърчета. Как ме тресе врат на самито. Не се забива. А, трябва тук ми се отпусна и се загледах в врата и направо ме разпра. Е, голем тя. Да, това е най... Не, същата какво е тя. Обаче пък много разпрадам. Ей, откачи си. Най-се минути, ама. А тя едва се закачи врата. Чай, че миналия път не можа да си е сам. Не, какво? Та, на локърчето, не е на, не е на джендър. И, та е най-хубавата за деня. За деня е най-добре. Най-хубавата штучка. Да видим как ще се представи с тройка блесна. Първо мятаме за дистанция, да видим добре ли ги мята. Без въобще да жалим въдицата. Виждате една прилична дистанция от 30 метра. Сега да видим дали изобщо тежи на въдицата, дали ще може да засече. Ето. Въпреки, че на клипа рибата, която скъса, скъса на четворка блесна и си я засекох доста добре. Хубаво, брат! Скъса! Добре. Дори не го усеща като напрежение, така че и в течение това работи доста добре. Изпробвано, сега ще метнем петицата. Вече говорим за сериозен грамаж. Дали ще я изхамала и тука, да, ще я пренатоваря и тук. Отличен кастинг, пак виждате, вой се, върха леко вече се почва да се натоварва повече от необходимото, нали? Но нормално. Както виждате, върти си доста прилично и се държи доста добре. Кажем за малки клатуни, такива по 2 грама, 3 грама, 1 грамче, лично тази пръчка издиша, изобщо не ги усеща и не ги мята колкото трябва. Ако искате въдица за съвсем лайт риболов, тази е по-скоро нещо като универсална, после ще ви кажа какво не й достига за да стане универсална тази пръчка. Трябва да си вземете 1,7 варианта, с него се водят по-добре леките примамки до 2-3 грама. Тази, която е от 1,8 до 11 грама, не е подходяща за малки блесни. По-скоро трябва да си вземете варианта, който е 1,7. Клатушки от 5, 6, 7 грама вече доста добре се държат с тази въдица, но идеята е да видим, да я натоварим, да видим колко носи. Въдицата е басова, стая съм ловил около 6-7 месеца, но с малкото и братче Бахо Райс
както беше един от първите ми тейлоудси, съм увил 3 години преди да я продам и беше с акция 1.7. Така че познавам доста добре. Бланката е различна, детайлите, дизайна са различни. Ето сега ще ви покажа едно видео, където се срещнахме с един пич, който имаше Baho Rise, аз бях с Baho Tresa. Тайма, цялата е с лак. Виж, твоята е до тук. А, тай нагоре? О, да, да. Тай нагоре и я да видя, защото аз не си гледал двете една до друга. Я видя дръжките. Отзад, да, виж, тая е по-дълга дръжката, но тя е по-различна въдица. И малко са променили. Така, идва ред на клатуните, пичо. Тежки клатуни, тази е 14, тази е малко по-малко. Да пробваме първо с по-малката, как се представя. Това за малки и средни штуки, мисля, че е идеална блесничка. С лекота я трес на малката, без изобщо да се притесняваме. Сна, клатушката може да я водите така бавно, забързвате, правите 2-3 секунди пауза, тя, при тези 2-3 секунди тя пропада и се лакатуши, тогава са повечето удари и това дразни хищника. И въртите пак леко по леко. Въртите леко, въртите бързо, сменяте и оставате пауза. Това е много интересна тактика за блесна, а не просто да мятате и да въртите. Бухаме тежката артилерия, това е 14 грама. Много яко! Виждате, вече там отиваме на прехвърляне на гьола. Даже трябваше да я спра. Само да не хванеме някоя патица тук. Пак също въртене бавно, след това леко забързвате, оставате 2-3 секунди да пропада. Бавно, леко забързвате, оставате 2-3 секунди да пропада и така може да си правите различни комбинации с клатушките. Другото, което може да правите е така ги потупвате по върха и пак е интересен вариант е оставате ги до дъното да потънат и с върха леко 2-3 пъти издърпвате нагоре, все едно джигвате. Също е доста успешна проводка за клатушка, когато на дъното няма закача. Оставате я да пропадне, след това я вдигате, джърквате, тя прави е това движение и продължавате. Ще направим теста с 14 грама, докъде може да стиг. Гроба е някъде около 80-90, максимум 100 метра на дължина. Изстрелваме, не! Точно пред папурите, значи почти в края. Чайте, ще взема аха на някоя риба тук. Айфонската блесна най-голямата е някъде около може би 20 грама вече. Тук ще внимаваме с натискането. Пак никакъв проблем за водене на блесната и за мятане на блесната. И сега вече нещо около 30 грама. Тук вече внимаваме, защото тази тежест е доста по-голяма от тази на въдицата. Да. Тук вече се усеща натоварване, е тук и е границата, дето може да я спраскате. Но до 14-15 грама може да я водите без проблем с тази въдица. Усеща при мамките горе-долу от 3-4, даже от 4 грама нагоре. От 4 до 15 се справя доста добре. Виждате, че дори води и този джър го води доста добре. Не е проблем. Ето къде издиша въдицата. Въдицата не е силикона джийка или поне не с леките грамажи, които са показани тук. Справя се добре с от 4-5 грама нагоре. Този силикон го усеща много добре. Шестичката, но надолу, примерно с 3 грама глава, се губи чувствителност. Там е слабото място на самата въдица, именно чувствителността с силикони, които са между 2, 3 и 4 грама. Там вече малко и куца чувствителност. Ако искате да я ползвате за силикони, трябва да я ползвате с от 5 до 6 до 10 грама нагоре, няма никакъв проблем, има добра чувствителност. Вадите кепо, вадите! Монстър, вади кепо, бе, брат! Това се лови страка. Абе, де, бе, брат, вади кепо, бе! Де, бе, геле, бе, аре, вади кепа, ще изпуснеш белата, бе! Вади кепа, бе, брат! Няма, спокойно, бе, ще бъде. Кепа е заврен некъде, бе. Сново с малките има проблем. Същото важи и за малкото и братче, но вече с 1.7 може да си позволите да ползвате силикони по 3-4 грама и ги усеща, като съответно 1-2-3 грама пак и се губят на тази малко по-нагоре, от 4-5 почва да ги усеща добре, вече 6 идеално и нагоре също се справя доста добре. Това е нещо, което я дали да бъде универсална въдица. Както ви споменах, универсални въдици за съжаление още няма, въпреки че Дон Цецо си е намерил универсална въдица в оренж до 15 грама с него зилови лефери и костурчета. Как го прави, не знам. Да се върнем на Baho Tresa, защото стресира рибите определено, особено при засечката. Една перфектна въдица за хора, които търсят нещо близко до универсалното. Може да я видите на сайта Twitch Fishing, да я разгледате. Не е от най-ефтините, но не е и от най-скъпите. Горе-долу, среден клас въдица, подходяща както за начинаещи, така и за напреднали. Доста прилично прачле, което може да ползвате за почти всякакъв вид риболов. Котио! Айде! Скачайте и двамата, че моето е пълно!
Ти да ни баха трес. А едно, чай ми пуснем малко аванс да се накачура точно. Ох, майки. Инджов, скачай, брат. Малко, майки. Броиш ли? Броиш. Радвам се, че бях с вас. Пишете долу в коментарите на коя въдица искате да направя ревю и изобщо да правя ли ревюта или просто да се забавляваме с риболов. Поделете това видео, ударете един лайк. Тук може да спрете на вашия спининг сет. Ще го обсъдим според това какви риби искате да ловим. Натиснете тук, за да разгледате сетовете. Не се ограничавайте от цените, които са на сайта. Може да варираме под тях и над тях. Всичко е според индивидуалната нужда на човек. Радвам се, че бях с вас и успях да направя това видео. Дарво ви е било полезно и интересно. Пишете вашата любима въдица, при кой риболов издиша, при този с силикони, при този с воблери или с блесни. Хайде, чао!